Названията на първите ми две книги са от хора, с които съм коментирала и съм се слушала в техния избор и в тяхната интуиция. Първата книга странно се казва "Памет за щастие". Звучи сладникаво, но уверявам ви, че не е. Автор на корицата е един мой приятел, невероятен художник, Светлан Кирилов се казва. Радвам се, че го споменавам. Втората ми книга, която се казва "Градът любовна карта", също избор на човек, който случайно чу тази фраза, макар че това също е по-скоро обратен прочит. Когато прочетете книгата, ви става ясно. Първата книга е по-скоро интуитивна и тя събира едни неща, които са писани, да речем, в продължение на 15-20 години. Голямо хвърляне в кошовете има тогава. Знаеш, че събираш, писал си много, решаваш да издадеш първа книга и в един момент разбираш, че има работи, които вече са останали в някакво друго ниво. И колкото и да ги обичаш, защото са твои създания, няма място. Трябва да си много безпощаден към себе си. Обикновено това не е възможно, затова трябва да имаш много сериозен редактор. Редакторът е ключова фигура. Редактора на моите първи две книги е една бургаска поетеса, която не е между живите, но аз винаги с удоволствие и с почит и с любов споменавам нейното име. Това е Венка Райкова. Изключително фин човек не казвам беше, защото тя следваше творческото сърце на автора. Редактор на третата ми книга е Катерина Стойкова. Така че няма да ти прости никога, ако направиш нещо и то не е в нейните естетически критерии. И аз затова избрах първо човек, който не живее в България, за да има бистър поглед, защото близостта понякога замъглява погледа. И сега ще го кажа, може би първата е по-интуитивна. Втората е книгата на осъзнатата образност. Мисля, че там има образи, които в третата ги няма, но в третата има едно навлизане в собствено философско поле. И това е моята градация на трите книги, понеже следвам интуицията си. Аз така давам и автографи. Моля човека, който е направил жест да вземе моя книга, да отвори на случайна страница и пиша ред от тази страница. След това написвам и страничката, от която съм взела този ред. И му гарантирам, когато отгърне след тия безкрайни лавици от книги, точно на тази книга и види страницата, той ще прочете стиха и ще се спомни този момент, в който ние сме общували. Много странно, като вляза в библиотека или в книжарница, то едно, наистина чувствам се като дете в сладкарница първо и същевременно се чувствам като в гробището някога. Защо? Хиляди книги, някои от тях може би никога няма да бъдат докоснати, никога няма да бъдат разгърнати. И представи си какво нахалство и ние да пишем. Абсолютно нахалство. И въпреки всичко, явно сме толкова нахални с себе си и с всичко това, което си позволяваме. Разумът казва, да, всичко е казано, след Библията всичко е написано, след Софоклов всичко е написано. Какъв е смисъл да интерпретираш по някакъв друг начин, след като толкова много думи, толкова много страници, так вътре едно чудовище, което не ти дава мира. И дори в минутите на най-големи съмнения, че ти ще повториш нещо казано, случва ли ти се да пишеш в Google образ, за да видиш дали някъде не е? Много е странно това усещане, че повтаряш нещо, което ние живеем в едно много наситено информационно общество. Заливат те вълни с думи. От цялото това море да измъкнеш точно тези думи, които са твои и подредени в начин, в който има уникален смисъл. Стана дума за един образ, който не знам как ми е хрумнал, но знам, че в него има точно тази искрица различна. Това е подграфителният тензух на мрака. Просто един образ, няма го. И той си е само мой. Каква прелест!